голове, но матч се различава така, че смятам да играем тотално за 3 точки. На какво според вас се дължи факта, че Монтана играе по-удачно на чужд терен, отколкото пред собствена публика? Мисля, че това е на психооснова. Момчета се притесняват пред собствена публика. Знаят, че на всяка цена трябва да победят, но на този етап се изявяваме много по-добре навън, отколкото вкъщи. Ще споделите ли за зрителите на трето полувреме каква тактическа новинка сте приготвили за вашите гости? Това, разбира се, ще бъде излъчено в понеделник. Нищо особено. Ние по принцип играем с 3 защитника, наситена среда и 2 изнесени напред нападателя. Това ще практикуваме и за днешния матч. Ако успеят да надмогнат себе си в психоплан, смятам, че ще победиме. Очакваме една трудна среща, тъй като домакините няколко срещи не могат да измъкнат победата и се надявам, че днес ще вложат максимум усилие, за да направят това. Но нашия отбор играе не лошо, играе добре, със самочувствие и се надявам, че ще направим една хубава среща. Потенциалът на двата отбора позволява това, тъй като има добри футболисти и смятам, че при наличието на един съдия като Атанас Узунов днес ще направим един така спектакъл за любителите на футбола в град Монтана. Истина е, че Монтана не играе удачно през този сезон на собствен терен, играе по-добре навън. Вие пък постигнахте доста изненадващо и според вас, и според президента на вашия клуб Николай Ишков, закономерен успех в Пловдив. Това значи ли, че днес сте дошли за 3 точки? Не, ние работим поначало тихо, спокойно, упорито и постоянно. Нашия отбор не означава една победа или една загуба, от която ние да се влияем и да ескалира някакво настроение, което да ни подведе. Днешната среща, не казвам, че сме дошли за 3 точки директно, защото знаете, в футбола обикновено не може да се дават точни прогнози, но ако ние играем добре, естествено, че смятам, че ще вземем нещо от отбора на Монтана. Предполагам, че сте подготвили някаква изненада за вашия колега Димитър Алексиев. Ще я споделите ли за зрителите на трето полувреме? Не бих казал, че е изненада, но така естествено една по-друга нагласа, с която ми се струва, че те са запознати. Тя ще се види на самата среща. Митко Трендафилов не е в стартовия състав. Това треньорски съображения ли са? Да, мисля, че може би това е така един от печелившия ход за днес. Така поне аз смятам, но ще видим в крайна сметка, след края на матча всичко ще бъде точно и ясно. Днес не сте сред титулярите? Да, не съм. Това е някаква треньорска изненада, може. А за вас изненада ли? Да. Как се чувствате във Варна? Отново сте в морската столица след известни митарства Стара Загора, София. Много добре се чувствам във Варна, тъй като аз оттам започнах и това е моя град с моите приятели и мисля, че резултатите показват, че това е така. На какво според вас се дължат силните игри на вашия тим? Започнахте малко колебливо в началото, но сега победа в Пловдив, след това разгром 8-1 срещу Спартак. В началото започнахме колебливо, тъй като събраха много нови футболисти, но сега след като подсъкнахме един с друг, резултати са на лице, може би силата е в нашия колектив. Пръв бе Никола Христов, когато очакваше спектакъл под ръководството на Атанас Узунов. Двата отбора, според възможностите си, мисля, го предложиха на публиката на стадиона в Монтана. Домакините започнаха срещата доста смутено и закономерно получиха гол още в 13-та минута след великолепно изпълнение на пряк свободен удар от Валентин Станчев и не особено удачна намеса на вратаря Шейтанов. Атаките на гостите продължиха още няколко минути, след което футболистите на Монтана, които играят в червени екипи, взеха инициативата и те пък от своя страна създадоха няколко опасности пред вратата на Спартак Варна. При една от тях Панайотов, който бе най-активен в състава на своя отбор, макар и с контузия, отбеляза първия гол. Разговарях преди срещата още с Димитър Алексиев. Той ми каза, че въпреки неизлекуваната си контузия, Панайотов ще бъде на терена и той, разбира се, разчита много на него. Ето така се редяха пропуските пред вратата на гостите, за да се стигне все пак до края на полувремето, когато малко преди сигнала на Атанас Узунов, след великолепно центриране на Анатолий Тонов отдясно, отново Панайотов огорчи отборът гост. На полувремето публиката естествено бе доволна.
Сега намираме се сред най-верните привърженици на Монтана, които бурно окуражаваха своя отбор. Доволни ли сте от първото полувреме? Да. Общо взето да. Общо взето да. Съдийското ръководство е твърде слабо. Атанас Узунов свири като за Шампионската лига. Ами Атанас Узунов, както и другите български съдии, считат, че по-лесно се свири в Шампионската лига, отколкото в България. Ами там парите са повече, може би за това. Какво не ви харесва в играта на вашия отбор? Ами за сега горе-долу е добре. Може да се оплачаме, добре играме. Само от резултата, защото в началото Монтана не игра добре. Не може да кажем, че не играме добре. Много добре играме. Начало имаше стъписване в отбора, обаче след 15-та минута отбора тръгна добре и вярвам, че ще завършим с успех матч. А според вас от какво има нужда Монтана в момента, за да стане още по-силен отбор? Миналата година се спасихте от изпадане, сега вървите добре. Според мен нашия отбор за сега върви доста добре в шампионата. Единственото нещо, което аз смятам е, че на отбора му трябва верни и добри привърженици. От това страдаме ние. Нямаме добра публика. Истина е, че всеки отбор се нуждае. А вие ходите ли след отбора на Монтана по мачовете из България? В по-близките райони, да. В по-близките райони ходиме, но... Кой от вас е бил на срещата в София с ЦСК? А организират ли ви екскурзия с автобус? Да, автобус, екскурзия, 100 лева билет и отиваме и връщане. Следващия кръг играете с Левски, не се знае, може и да не е в София този матч. Ще отидете ли? Отиваме! Там сме! Твърда двойка, победа. Не. Ще ги пиеме, що? Не, хикше. Добре, 2-1 за Монтана първото полувреме. Прогноза, как ще свърши мач? 4-1. 4-1. 4-1 за Монтана. 4-2. За тяхно съжаление не познаха привържениците на монтанския отбор резултата, защото през второто полувреме техните любимци се надпреварваха да пропускат пред вратата на гостите, а Спартак Варна показа зряла и много интелигентна игра. В центъра на атаката бе този Иво Георгиев, който виждате в момента да отбелязва гол. Оказа се, че тези 6 гола срещу Спартак Пловдив в никакъв случай не са случайни. Иво Георгиев е един много силен джокер в колодата на Никола Христов. Имаше и един отменен гол, видяхте в момента, който реализира влезлия след почивката Димитър Трендафилов. След това се заредиха нови пропуски пред вратата на отбора на Спартак Варна, но или неговите защитници действаха добре, или пък нападателите на Монтана правеха пропуски от близко разстояние, пропуски, от които, разбира се кахареше в крайна сметка Димитър Алексиев, за да се стигне до тази 89-та минута, в която Иво Георгиев след грешка на монтанската защита сложи точка, заключителната точка в тази среща. Спартак Варна победи с 3-2. Господин Христов, Мачът не е свършил още, мачът не е свършил. добре. Иво. 6 гола в миналия кръг имаха цената на изравнен рекорд в България за всички времена. Днешните 2 гола имат цената за 3 точки. Кое е по-ценно? Ами за мен всички голове са много важни. Радвам се, че отбора успя да потвърди моите думи от миналото интервю. Развиваме се по правилен път, в подходяща посока. Много съм щастлив и се надявам да продължаваме след така. Независимо кой ще вкара следващите голове, аз съм сигурен, че отбора ще продължи да играе така резултатно и красиво. Какво си казахте на почивката, когато губехте с 1-2? Напротив, изобщо ние най-малко не сме се съмнявали, че победата ни подлежи на съмнение. Просто успях да мобилизираме момчетата, треньорът успя да ни насърчи, да ни мобилизира до крайна степен. Радвам се, че пак казвам, че от негативен резултат от 2-1 успяхме да бърнем матча до 3-2. Което показва, че сме добър отбор. Не са съдиите, не са слаби. Кой не може да се играе? Нали има едно предаване, който го може, ние го не можем. И това положение. Слаби сме си, слаби. Не мога, него е. Дреховски Русе